Много ми е приятно да кажа добър вечер на колегата Гриша Танасов, преподавател в факултета по журналистика на Софийския университет Свети Климент Охридски. Освен това, водеща на предаването Книги за винаги по Alma Mater, също университетското радио и преводач. Вие донесохте а, две книги, на които сте преводач, но преди това, да. тъй като ще говорим за това, че в Русия се повтаря един стар филм. Филм, който го гледаха руснаците по времето на Троцки, Ленин, Сталин. Сега го гледат е, с Путин. Искам да... Да, да за съжаление. На... Коментирайте тази снимка на е, това, което може да бъде видяно в е, една московска книжарница. Как е, се пакетират е, книгите на Улицкая. Ето го. Иноагент, чуждестранният агент Людмила Улицкая. Освен това, ако вие превеждахте, ще да пишат там и гришата Танасов, преводач, тук переводчик, пише... да. Да, переводчик Даниел Штайн. Това е заглавието на романа, е така, преводача. А, ами, това е, за съжаление, днешна Русия. А, не е само Людмила Улицкая. Обяснете коя е Улицкая, защото Улицкая, владите и широката да, публика не знаят. руска писателка, награждавана, известна в цял свят... Може много да се говори за нея. Въпросът е, че не е само тя, въпросът е, че една огромна част от руската интелигенция, писатели, композитори, музиканти, певци, просто постепенно през последните години бяха изтласкани от Русия по същия начин, както а, по времето на философския преход, както на философския Кажете пак и на младите, той дори не бил един, а май били два, три. А, повече са, има переходи, влакове. Става дума за 22-20-1922-23 година след Октомврийската революция, когато а, множество преподаватели, специалисти, инженери, философи, писатели са изпратени просто в чужбина, натоварени на сила на переходи и влакове и изпратени в Европа. Както един Солженицин, впрочем. След това Солженицин. Тогава Троцки казва това е хуманизъм по болшевишки Нямаме повод да ги разстреляме, а не можем повече да ги търпим. И затова ги изпращаме в чужбина. А сега Путин не може да ги разстреля а, и да ги прави. Още по-лошото е, по че в момента си, сегашната руска власт си намира поводи, най-дребни поводи да ги вкара за много години в затвора всичко опозиционно. Последният беше блогер Иля Лев. Яшин, който за някакви изказвания в социалните мрежи, получи 8 години и половина. Това е... е имам чувство, че хората тук не го въз, просто не го възприемат това. Не го регистрират. Всъщност, Какво това... става? Колко чудовищни неща И аз да беше написал нещо за престъпленията, извършени от руските войници, да. в Буча. И тъй като на, това е било да. фейк, 8 и, година, и половина години. Толкова е шокиращо, че дори на една от редките... Появи на, на Путин един от а, журналистите го пита: А не или малко, много 8 и половина. Каза. Да казва, А, не, не, не. Не, е много. Не, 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 ние аз не а, се не месим. месим в, да. в, а всъщност, ето е тази а, книга на Галин Тиханов, която, на която вие сте преводач, след това ще говорим и за големите митове. А, а, тази книга. А, тя съдържа и някои текстове, които са публикувани преди това и са преведени, но по-голямата част аз съм ги превел. Има няколко прекрасни интервюта на нашия покоен приятел, поета Марин Будаков, с Галин Тиханов. Това е един световно известен литературовед, който преподава в Лондонския университет, основно навсякъде по света. За съжаление, тук не, не е толкова добре известен извън професионалните среди. И голяма част от изследванията му са свързани с а, Русия и то с 20-те, 30-те години. А, той изследва... Нека оправ... да кажем, че това са годините на сталинския терор. На сталинския терор а, когато редица световни интелектуалци, философи, писатели се оказват в Русия и вместо красотите на стоящия с социализъм се натъкват на нещо съвсем друго. А, така, че той казва нас, това, това не са просто чисто теоретични стати, аз не мога да избягам и от тази страна, от тази драма на тези интелектуалци. Кова е сега драмата? На руските интелектуалци. Аз пуснах а... А, какво каза Лайма Вайкуле, дали? защото е по-популярна, може би, сред а, старото поколение. А, пуснахме думите на Алла Пугачова и така нататък. Но, това е, как да кажа, поп-културата или естрадата, руската естрада, но какво става с двите? Това е, че а, има много опозиционно настроени руснаци, голяма част от тях са вече в чужбина, както казахме. Борис Акунин, най-продавания и най-четения руски писател в последните десетилетия, направи един сайт заедно с Людмила Олицкая, заедно с Андрей Макаревич, с Борис Грамешиков и други творци, направи един сайт Настояща Русия, Истинска Русия, където поставя тия въпроси пред хората, които са извън Русия. Какво да се прави? Как от тук нататък? Какво е бъдещето на Русия? Но по-страшното е нещо друго, ми се иска да кажа, че един друг а, емигрант в Лондон е професор, социолог, със страхотен анализатор Владимир Пастухов. А, разви една теория за точката на Еренбург. А, онази точка, която, когато Еренбург пише есето Убий, 1942 година. Убий немец. А, тоест тогава всички немци стават... А, Еднакво, еднакво мразени, еднакво достойни да бъдат убивани след всички престъпления, които са извършили, когато настъпват в Съветския съюз. И той казва, сега има опасност а ние да достигнем до точката Еренбург. Убий руснака. Независимо какви са руснаците, какви са техните лични позиции. А, това вече а, се случва в по-близките страни до Русия в Балтийските, да речем, или в Польша. За съжаление. И в Казахстан, напропо. В... Тоест, идва един момент, когато за, за външния свят няма да, е, няма да е важно какъв е лично този човек, а, ще бъде отъждествяван с престъпленията на този режим. Ще бъде дъмгосван. Какво пишат в този сайт? Какво ще стане с Русия? С руснаците, ами... с хората, които има вече поколение в Русия, което не познава нищо друго, освен. А, лично, лично Кунин а, смята, че може и да няма Русия в не толкова далечното бъдеще. Тоест? И смята, че дори смята, че може би е по-добре да няма една такава огромна сила, която отново и отново а, заплашва света. Как ще стане разпадането на федерацията при положение, че има а, ядрено уръжие? Въпреки, че мнозина казват така както от Съветския съюз се разпадна с ядрено уръжие, така може да се разпадне и федерацията. Понеже говорим за книги, се боя да не би антиутопиите и у нези филми холивудските, нали, за полуделия диктатор. И на Дмитрий Глуховски Метро 2033. Друг също прогонен иностранен чужд агент. агент. <laughs> да. И също знаменит писател руски. Но, а, иска ми се да, да кажа нещо, което ми се струва много важно, ако разрешиш. А, дори, а, когато... И сега, когато критикуваме Русия, когато не харесваме това, което политиката, която тя провежда в момента, ние все пак оставаме втренчени в Русия по някакъв начин. А, като че ли много по-малко внимание обръщаме на самата Украина и на това колко сме, всъщност сме близки с украинците, какви връзки сме имали през годините. Онзи ден в е, факултета по журналистика, най-старата сграда на университета, се откри една паметна плоча на Михайло Драгоманов, е, украински филолог, преподавал тук Канен първи да стане ректор на новия Софийски университет, при което той казал, не, първия ректор трябва да бъде българин на, на българския университет и тогава Александър Балан става Изгрява ли, изгрява ли Украина? Защото мнозина казват, че всъщност руския мир ще бъде украински мир. Защото една от големите грешки на, на Путин е, че той консолидира украинците, създаде им самочувствие, създаде им уважението, което светът питае към тях. Да, ние смятахме преди тези събития, че Украина е разединена, че половината е дали на руска. Оказва се, че точно това стана. Украина се сплоти и застава зад украински язик, зад руската литература. Много набързо, колега, тази книга, Големите митове на Втората световна война, защо предложихте да, да я видим? Защото първо е съвсем нова и второ, защото днес. Виждаме събитието от Втората световна война а, малко с обратен знак. Това, което а, прави нацистска Германия, сега по същите полета, за съжаление, прави Русия. Видяхте и сравнението между Зеленски и Черчил, който е бил 1941 да, година. Паралелите са много силни и основани на факти. А, тази, Ето това, което на да Юрдан Евтимов. Тази книга а, ми се иска да е я предложа като анонс. Хубаво е с самия Йордан Евтим в този. След Нова година. А, защото това е нещо уникално. Това е антивоенна поезия, родена от а, действията, от войната в Украина. Възоснова на реакциите от а, фактите, от новините, от Твитър, снимките от Буча и от. Uh, на всякъде. Другите, на бахло, Мариупол бахло, и така. Да. Мариупол. Uh, просто една поетична, поетична реакция, според мен, много силно е направил Йордан Евтимов. Йордан Евтимов, преди да измият кръвта, ще го покане Живот и Здраве след празниците. Накрая, малко извън темата, този скандал с пиарката на Доган в а, Народния театър. Вие как го коментирате, защото освен всичко друго сте и журналист. И малко съм далеч от този скандал, но пиарка вижте сега, пиарка е много силно казано, тя е така, така, ясно. Да. Едва ли, мисля, че е била назначена просто на синакурна длъжност там, но Шилов турба не стои, както се казва, и конфликтите са били неизбежни. От другата страна също два остри камъка, така бих казал аз. Но всичко това има и политически измерения, естествено. Защото вече виждаме политически реакции. И се стига до политическа намеса в Народния театър, което не е никак